Имаме 1, 2, 3, 5 процента, които са особено компетентни. Има някой си Майкъл Сейлър и така нататък, нали, които знаят, които са в час и те нататък. А, между другото, нищо не съм чувал за този човек. Какво се случи с него? Изгоряли, ли? Тоест, а, преди той беше като Бог, нали, като месията, който идваше и а, всички говориха, всички го хваляха и така нататък. И в следващия момент вече leverage, bitcoin dollars to buy back into local currencies so that you know in Zimbabwe you think they would take money off the table, right? Like, the point is, if if you have the superior asset, it's going up forever. And unified world government that destroys us all, for the renaissance of humanity to be something greater than it's ever been before. There's no choice to win in this. This is chips on the table. We build together and we make this thing go. go. въпреки че е играчка да се монтира цялото нещо, дори че крада много от нещата в интернет, пак се добавям от мене си по нещо и видеото се демонетизира в повечето случаи заради песента, но няма голямо значение, важното е съдържанието да става готино, мен да ми харесва, надявам се и на вас така да ви харесва с тези интрото за бъдеще. Сега пак ще минем през няколко неща, пак нищо не е финансов съвет, само мое мнение. Първото, още преди да съм забравил да се кажа, че когато имаме подобни интрота като това в началото, когато вече започнат зелените, мемета в Twitter, кефенето, обикновено корекцията не е много далече. И толпата вече става така по-болеш, отпуска се, почваме да сипваме пак на мечките, как, колко са грешали през цялото време. Ще се сменя времето. Когато дойде корекцията, мечките ще подадат глава, пак ще кажат, че ние сме глупави, ама трябва да гледаме напред, да сме няколко крачки напред. Така че просто внимавайте сега с емоциите. Щом скачаме толкова много нагоре, корекцията със сигурност ще дойде. Не знаем точно кога обаче и колко надолу после ще слезнем. А, замесваме в фаза на чакане, така че пак вие си преценяте какво точно да правите, но корекцията рано или късно ще дойде и при крипто, както са бързи изкачванията, така могат да бъдат бързи и паданията. Като говорихме за тълпа, ето какво казваше, какво, какви бяха резултатите от тази анкета преди около 2 месеца. Вижте колко бързо се променят нещата. Тогава бяхме на 20-25к, 61% от хората бяха гласували, че ще стоим на 20% до 40К преди халвинга. До халвинга има още 130-140 дни. До тогава могат да станат много неща, особено с възможен ETF. Вижте, 11% са за 40К до 60-ка, което в момента примерно става все по-вероятно, но винаги може да се върнем надолу. И нов връх 7%. Ще видим какво ще престои в следващите месеци, но идеята е за това го показвам. Да знаете, че винаги тълпата не познава. Почти във всички случаи, в момента тълпата, ако гледаме Fear and Grid индекса, нещата отиват към Extreme грид вече, а, което в даден момент ще се обърне. В началото на интрото видяхте въпроса, къде е Майкъл Селър, нещо бил изчезнал, дали пазара го е ликвидирал. Майкъл Селър в продължение на 3 години прави DCA. А, той ни каза целият си плейбук. Той а, с а, примерно стотина подкаста, може би, ни обясни подробно защо точно купува по този начин, какъв му е плана за в бъдеще, какво точно купува с неговата гледна точка към биткоин, която определено беше нещо ново и по-различно от примерно хората, които сме следели, тези, които сме в биткоин преди 7-8 години. Нямаше тази гледна точка. И въпреки всичко, 3 години подред масово много хора, явно и до днес му се смеят, а, Резултата за сега е 1000, ако го казвам в милиони, 1900 милиона профит. И това е все още в, да кажем, фаза 2 на булмаркета, не е още ранната фаза, където се чудим дали е потвърден или не. А, преди сериозни параболи, а, преди да сме видяли нищо за този цикъл, така че тук нещата ще станат определено много интересни в следващите месеци до една-две години, може повече, може по-малко. Хората, които, на които им се присмиваше Уолл Стрит и доста други така, економически анализатори са казвали, че действията, които предприемат не са оправдани, както и Букеля, например. Тук имах един твит за него. А, нещата сега е време да се обърнат вече. Президента Букеля никога не се колебаеше през последните една година, когато, мисля, че беше казал, че прави и DCA за Ел Салвадор. А, отделно ясно е с неговото решение да е валута в държавата, да е легални пари. А той никога не се паникиосваше, въпреки спада, който си беше наистина доста така. За хората, които са първия им цикъл, със сигурност не е бил изобщо лесен бер маркета. Докато целият фът беше хвърлен върху него, той продължи да таква като оджи с ни ръце и сега не само Ел Салвадор печели от своите питкоин притежания, но и цял Уолл Стрит е настроен да последва примера му. Букеле, въпреки че е Уолл -стрит и там международния волтен фонд и всичките му се пресмиваха и казваха и сваляха рейтинга на държавата или какви не, какви не стати излизаха, в момента Уолл Стрит с CTF-ите и хората пак с костюми и дълбоки джобове следват стъпките на Букеле. Връщаме се на хората, пък които още чакат 10 и 12к, да ни казвам имената и тук в коментарите и някои българи и в чужбина си има такива, и в, както и в Твитър и в Ютуб и навсякъде, този твит е за тях. I have a friend who was waiting for 10k. May he rest in poverty. Много е трудно от тук нататък за всички тези, които са слушали, че ще паднем до 10 до 12 к Не знам те какво ще правят. Нямам съвет за тях. Те се преценят в повечето случаи и тогава съм го казвал още. Те ще купуват във фомото, защото няма да успеят да се сдържат. Започват малко по малко да стоплят вече какво се случва и купуват в съвсем различни фази вече от емоциите на пазара. Аз като го минавам този път, този момент вече трети път, въпреки интрото, което правя в началото, пак ви предупреждавам, че ще има корекция след подобни интрота. Няма никакви емоции, не се хваля да пиша на познати. Вижте какво стана с биткоин, Пак ви не купувахте тук или примерно на жена ми да й говоря. Стигнахме до тази сума, до ная. Много по-легнало вече, много по-спокойно. Плана си ми е ясен. За сега върви а, перфектно. А, говорят а, в YouTube а, там криптобантери, айвон от теци от месец за ауткоин сезон. И да, няколко ауткоини тръгнаха, но. Тренда на биткоин и доминацията му си расте нагоре. Очевиден е тренда. Няма предпоставки за обръщане, според мен. Така че друго се е, когато човек си има години-години опит. Продължаваме също така с златото, което тази сутрин направи нов най-висок връх в историята. Голдбъкс, там Шиф, всичките. Той му естествено видях Туита, как ралито на злато било. Истинско, пък при Биткоин всичко било спекулация заради ETF-а, не знам този човек наистина преструва ли се или е толкова зле, но а, ето е тази графика, която всъщност е важна и която е за последните няколко години, не е за целият период от 15 години историята на Биткоин до сега. Златото прави нови върхове в ФИАТ, всичко прави нови върхове в ФИАТ, имоти аз не очаквам, за мен навлизаме в поне пазара на златото, пък и на и стоковия пазар ни показва, че навлизаме в период, където кеша отново става траш, където кеша отново става букук или е, влизаме в момент на по-лесни пари. Пазарите гледат 6-12 месеца напред, тяхното поведение в момента това ни показва и всичко по-логично е според мен в следващите години да се продължи нагоре. Но към биткоин ще продължи надолу. Златото продължение на 15 години прави нови дана. В момента виждате това е долната графика. В момента предполагам до година или по до година, или може би да, още тази година едва ли, но ще направи, според мен, нови дана към биткоин. Всичко прави нови върхове към фиат, защото фията се обесценява, но всичко прави нови дана към биткоин, т.е. биткоин в фиат се расте най-бързо. Минахме през туита на Стейси. Уорън Бафет, а, даже няма смисъл да чета какво точно е казал, биткоин на 8 място, преминал Бъркшир Хатауей, Моето мислене е, че всички тези компании, като Meta, Nvidia, Amazon, Google и така нататък нагоре, взети заедно са 10 пъти по-малко ценни от биткоин. Тоест, тоест биткоин, всички тези компании е 10 текси нагоре, защото в момента биткоин има потенциал да бъдещи пари. В момента Apple примерно има капитализация от 3 трилиона. Долара, обаче, или фиат парите, така да кажем, има капитализация над 100 трилиона. Тоест, фията който е като отделен инвестиционен клас, е 30 и няколко пъти капитализацията на Apple. За мен биткоина има потенциала да е няколко пъти капитализацията на долара. И пак много пъти сме оговорили. Защо? Защото няма да е само като сегашните пари, които губят стойност, обаче служат за транзакции на всякъде по света, а ще е и съхранение на стойност. Така че ще краде стойност, пак казвам, от имоти, от злато, от тези компании и от всичко, защото има качествата да го направи. И последният твит, с който приключваме днешното видео. Пак надявам се, не ви правя много булиш. не е това в момента. Говоря се неща, пак повече е дългосрочна гледна точка. Това, което ви го казвам за компаниите, може да е след десетки години. Много малък процент, вероятност има и да не стане. Stackholder, Ам... няма слаб. Този хората, които разчитат на данни от минали пазарни цикли, за да се опитат да определят времето на върха на биткоин, може да се окажат рект или рект на български, не знам какво е, но сипани, тотално прецакани. Колко добре поставени оранжеви хапчета ще са необходими на биткоин, за да унищожи всички модели? Тоест, колко хора ще бъдат оранж пилнати по начин, по който е селър, например, или други хора, които са биткоин максита, за да щупят всички модели? Единственото нещо, което поддържа биткоин под 1 милион долара днешни пари за един биткоин е широката липса на разбиране. Биткоин не трябва да се променя, разбирането към него и пазара трябва да се променят. Една идея, че ето време е дошло, може да, да се разпространи много бързо. Представете си, че 100 човека като Майкъл Селър използват фиатната система, за да натрупат възможно най-много <coughs> биткоин. Представете си, че нямат намерение да го продават. Представете си, че те подреждат или стакват стоща при всякакви условия, както селър. Продавайте, ако искате, вашите биткоини. Но съзнайте, че когато големите пари се хванат като селър, вероятно никога няма да върнете тези вече биткоини при вас. Това беше нещо видео. Пак продължаваме съвсем скоро. Оценям всеки, който харесва видеята, който се абонира и повечето вече съдържание ще има и в Patreon. Защото навлизаме лека плека в по-опасни моменти, с повече туристи, където и съветите са трудни, и плюс това никой не ги слуша. Това от мен за днес. Поздрави и до скоро!